Това ще бъде тъмна, айде. С химия. Тестостерон, тремболон. Тук си настроя такивата. Цаката е, когато стъпите на кантара... Не стига му снимай, че му притесняваш. Въобще ето завършим този ден с храставица. Какво правиш? Пълно си водичка. Хайде, давай. Какво ще правим сега? Добре, значи. Дай откъм на видеото. Хайде, откъм на видеото. Хайде, кажи. Здравейте. Здравейте, драги зли. Добро утро, успешни млади хора. Днес ще правим тренировка с кой? С твоята жена. С моята жена. Ще правим каквото не боли днес. Да, еми не, по-скоро гръб ти. Гърба няма да мога да те боли. Ама гърба включвам рамото. Да, да. Е, добре, значи ще правим такива упражнения, които тя не усеща бол. Да, просто има една организирана лидерска академия, която е за ученици и съответно ние сме поканени като гости и по-скоро ментори да водим самата академия и това ще бъде много готино и добра тренировка ще се получи. След малко всъщност учениците имат спорт и ще дойдат тук да тренират заедно, но ние преди това ги спреварихме и дойдохме да си направим нашата тренировка, защото все пак трябва и ние да тренираме, нали? И така, се загряваме набързо и започваме с първото упражнение, което все още не знам какво ще е, но ще разберем. Обаче с тебе видеото ще е много забавно. Те хората ме имат за сух, аз съм сух, нали, сухарче. Сухар. Тя дойде за да разведри. Да подмокря. Да подмокри обстановката. Не знам. Ей, това ще бъде тъмна, айде. А ти не си Флинстоун, бе. Една ще си сложи музика и не иска да се занимава да ни слуша. Но сега ще видим как ще се загрее. Ай, слагаме кила. Нещо си по-тежки килата. И аз ги сещам по-тежки. Реално с 150 направих петица, аз в лайна съм правил 170 петица. Да. Тоест наистина са една идея по-тежки. Добре, и аз вчера като съм клякала 100, значи съм клякала 120. Явно. Да и след колко ще направиш 110. Може би никога. Аз залагам на две повторения. Ще направи. Да, но... Вие какво залагате? Пишете в коментарите. Какво значи вие? Стига с тия коментар. Ей. Давай. Ба, много по-тежки са. И така, както виждате, вече сме на второ упражнение. И... Не те чувам, да знаеш. Добре, аз си говоря на камерата. Ага. Вече сме на второ упражнение и това е една много интересна машина, която не съм правил до сега. Може би съм правил, но конкретно тази не. И ще ми е интересно какво ще стане с тия килограми. Майче са ми малко много, може би ще се изложа. Това е много. Това е много. Ми е какво чудо.
Значи вече съм убедена, че тежестите в този фитнес са по-тежки. Трябва, защо? Ни, защото са по-тежки. Трябва студентите в Американски университет да са много здрави и копаленца. Моля да не говориш глупости, ще монетизират канала. Няма, няма. Какво правим сега? Кажи тук, правим последна серия. Тук правим някаква педалска машинка. Ай, пресен, с глупостите, бе. И след това къде отиваме? Към скрипец. Отиваме към скрипец. Добре. Кажете нещо за пред хората. Какво мога да кажеш? Как направи такова? Ето го Ивчо на задната седалка, пак се насра. Пак трябва да е чист. Как направих такова атлетично тяло? С химия. Тестостерон, тремболон. Какво ще ни покажете днес? Как се хвърля копия? Добре, това за първи път го виждам. Така, това е трето упражнение. Нали? Да, и трета серия. Правим полудан с педераски килца, защото иначе ще си извадим раното. Ай, спри да говориш глупости, бе. Ох, да, забрави. Добре, правим... Правим лад полудан с женски килца, защото ни боли раното. Ай, стига му снимай, че ме притесняваш. Гръбчето. Нещо. По дупето. Как се надупил. Снима. Снима. Здравейте на всички. Тук сме бандата на Ocean, Дани, Ванката, аз в частност, Емака и Марти, който напуска бандата на Ocean. Късаваме яко. Да. Искаме да ви покажем добрия пример. С това дори в най-голямата жега да не се отказвате и да ходите да тренирате по залите. Да. Да служите Дани с неговите добри съвети за хранене. Защо? Добре. Защо добре, смеш? Следвам. Между другото, от преди една година съм си запазил една твоя история, където тък му бях отишъл в Холандия. Това е лайфхак. И? За големите жеги беше спалил за водата, слагаш едно-две капки лимонче. Топ. Значи си го пробвал, така ли? Да. Добре. И съм си го запазил. Нещо ще да кажеш, нещо споделиш на хората. Един съвет да им надеш. Някакъв. Какъвто искаш. Един ден я ще си отворя YouTube канал и ще викна Дани. Ама заяви го, тук, не мога да се откажеш, да го кажеш пред хората. Не, не обещавам, не обещавам. Имам желание. Значи няма да се случи така. Какво беше? Искам, а нямам желание. Искам, а нямам. Исках да гласувам, ама нямах желание. Тук си настроявате кивата. Цаката е, когато стъпите на кантара, да настроите така хубаво нещата, че ето като това щивче да не е оправило в нито един метал, да бъде в средата. Защото значи има баланс. Що има баланс, моите килограми отговарят на килограмите на везната. Сега това... Паундове само така. Паундове, да, трябва повече. Ако сме тук, те си готова паундове. Оп, това е твърде ново. Оп, оп! За много малко е. Трябва да съм е тук някъде. А, значи 201 паунда. И останах сам на края, като цяло това е може би едно от предпоследните упражнения, които правя с задно рамо, понеже тук няма машина, права на лежанката с дъмбъл назад. Това е едно упражнение, което наскоро вкарах и доста ми допада. Наскоро вече може би 6 месеца го правя и доста добре ми влиза в рамото и усещам наистина прогрес в рамото от това упражнение. Целта е напълно да се отпуснете и да разтваряте само с задното рамо. Това много ще ви помогне за фокуса върху
и таргетирането върху задното рамо. Сега това, което ще довърша с тренировката, ще бъде бицепса най-вероятно. И така ще завърши тренировката, днешната. И другите заминаха, защото имат всъщност задължения по програмата. Сега трябва да дойдат тук другите, за да си правят тренировката и аз най-вероятно ще стоя, не най-вероятно, аз ще стоя, за да ги наглеждам. Така, отиваме към Калфан. Само да не ни буси някоя кола, ще много. Днеска се наспортувахме активно. Ти беше на йога, аз бях на фитнес. Аз бях на фитнес, после бях на йога. Да, ето, те видяха вече. В смисъл, аз говоря, че след това е изчезна. А, да бе, верно. И така, сега сме гладни. Сега отиваме да ядем и след това... имаме игра. Най-вероятно ще се включим по време на път за кръст, сигурно. Да. Не знам кога ще е. Най-вероятно, да. На похода. И... на похода, да. Как днеска беше йогата иначе? Днеска децата бяха по-стегнати и нямаше толкова мрънкащи. Ти не ги ли оттегна? Не, в смисъл по-стегнати, по-че не са мрънкали, не са се оплаквали. Ага, ясно. И бяха по-изпълнителни. Доволна съм от моите деца днес. Добре. Ето между другото да видите американския. Ако не сте го виждали. Не е лошо. Как се струва базата на Американския университет? Е, базата е много хубава. Служават ли си парите? Защото според мен е... Абе, не баш. Ми... в смисъл... малко е прекалено, да. Добре е, но малко общежитията не са кой знае колко. Общежитията не са хубави, но то общежитието не ти е... На здраве. Общежитието не ти е задължително, общежитието се доплаща да. Отделно. А и няма как да кажеш, че са прекалено много пари, тъй като ти не си присъствал на истинските лекции, не си бил в ролята на студент. Да, и това го има, да. Това е странично мнение и то не трябва да се взима толкова насериозно, защото... Според мен са оправдани. Така, не пипай. И така, хора... Сухарчо, да е друг сухарчо. От Калфан взехме всъщност фокача с маслини, пърленка и едно филе. И един котич. Да, един котич. Който е в твоята раница. За сухарчо. Да, и така, аз набавяме си протеина. Фицко и хелч. Чиста работа. Да. Само енергийни напитки взима. Еми, да се разправяме с тия деца, си трябват нерви. Да. И така, ай виждаме се после, че съм много лаян. За ставото. До кръста, да, в Благоевград. След малко ще стъмни, обаче аз как ще снимам, не знам. Ама ще разберем. Ще видим. Ти, наяда ли си, какво ще кажеш? О, не. Това е статуя. Ема, аз нямам микрофон. Това е статуята на вратаря. Статуята на вратаря. Нали, Денк? Я. Папа! Това са пръстите на олимпийски шампион. Ето обсъждат голите мъже. Тя ми са малко слабички. Що обсъждате голите мъже? Ние обсъждат слабички. Листери! Ти какво ще кажеш? Кажи им, ходи им, покажи как са прави гонби. Мъж под 100 кило не е мъж. Във второ видео казвам. Трябва да дойдеш обаче. Айде, профессионална камера. Чакай. И, добре. С брауните в... Мале. Та много е, че не го заснихме. Общо ето съвършим този ден с краставица и общо сега ще прочетем малко книга, по-скоро ще прочетем малко книга
И след това направо ще си лягаме, защото часът в момента е около 12:30. Даже един без 10 и просто е време за лягане. И ще се наспиваме, защото утре също ни чака дълъг ден, който ще бъде изпълнен с много яки неща. Надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, моля харесайте видеото, споделете, за да ме подкрепите. Това значи, ще помогнете на алгоритъма да препоръча по-често моите видеа. И ви пожелавам всичко най-добро. Тренирайте, бъдете здрави и до скоро. Чао от мен!